И така, започваме медитацията за изграждане на челюстна кост, на които не им е интересно и не ги интересува, могат да си излезнат. А ако ти е интересно, си остани. И ако искаш, използвай медитацията за заздравяване на челюстта си, за увеличаване на минералите в нея, на веществата в нея, на коста, защото колкото по-стареме, толкова по-се изтънява и челюстта, коста на челюстта ни, разбира се, както и на скули и така нататък. Използвай медитацията, за да си изградиш, за да подмладиш коста на челюстта си. И така, затваряме очи, отпускаме се отново. Освобождаваме с всяко издишване излишната стегнатост в тялото си. Отпускаме се все повече и повече. И започваме да дишаме през гръбначният си стълб. Нека сега моите думи бъдат твои. Аз възраждам, увеличавам производството на стволови клетки в тялото си. Четири, пет, едно, шест, едно, осем, 7, 1, 9, 4, 8, 1. Освобождавам напрежението в тялото си и засилвам производството на стволови клетки. 4, 5, 1, 6, 1, 8, 7, 1, 9, 4, 8, 1. Усещам движението в тялото си. Усещам движението на стволови клетки по гръбначният си стълб. С всяко дишване ги качвам до челюстта си. С всяко издишване се отпускам и освобождавам напрежението. 4, 5, 1, 6, 1, 8, 7, 1, 9, 4, 8, 1. Аз дишам през гръбначният си стълб и с вдишването качвам в представите си стволовите клетки в челюстта си. Усещам животът там, усещам възраждането там, усещам туптене, усещам челюстта си изпълнена с минерали, с необходимите вещества. Усещам и производството на калци в челюстта си. 8, 1, 0, 4, 9, 6, 3, 1,
8, 7, 4. Челюстта ми се изгражда. Челюстта ми се изгражда. Усещам как челюстта ми се изгражда. Усещам калцият, производството на калци в нея. Осем, едно, нула, четири, девет, шест, три, едно, осем, седем, четири. Челюстта ми се изгражда, усещам силата си, мощта си на Създател, усещам я как се изгражда, стабилизира, усещам новите клетки в нея, костни клетки, усещам минералите. Усещам ги в горната си челюст. 5, 1, 9, 3, 7, 1, 9, 1, 9, 8, 1, 1. Усещам живота, възраждането на долната си челюст. 5, 1, 4, 7, 1, 2, 8, 1, 4, 3, 1, 2. Усещам енергия, сила, здраве в челюстта си, но и в цялото си тяло. Усещам как челюстта ми се изгражда, костта се засилва, увеличава се, заздравява се. Седем, девет, девет. 8, 5, 6, 7. Усещам енергия, усещам сила, челюстта ми се изгражда. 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 Седем, девет, девет, осем, пет, шест, седем. Чувствам се здрав, здрава, силна, можеща, създаваща. Изграждам челюстта си отново. Калци. 8, 1, 0, 4, 9, 6, 3, 1, 8, 7, 4. Челюстта ми се изгражда. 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 Усещам растежа, усещам заздравяването, оздравяването.
7, 9, 9, 8, 5, 6, 7. Стволовите ми клетки работят точно там, където трябва в момента. 4, 5, 1, 6, 1, 8, 7, 1, 9, 4, 8, 1. Усещам топтене, приятно топтене, възраждане, живот, енергия, създаване, здраве. Четири, пет, едно, шест, едно, осем, седем, едно, девет, четири, осем, едно. Коста ми се изражда, изгражда, коста ми се изгражда. Коста ми се изгражда. Аз съм всеизмерно същество, можещо всичко. Изграждам челюстта си и го правя с лекота. Енергията ми е безгранична. Така както силата ми и мощта. 7, 9, 9, 8, 5, 6, 7. Челюстта ми се изгражда, подновява, оздравява. Доверявам се на силата и мощта си. Челюстта ми се изгражда. Изгражда се наново. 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 Калцият работи навсякъде по нея. 8104 96 31 874. Челюстта ми се изгражда. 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 Заздравява. Засилва.
усещам притока на стволови клетки, усещам работата им, усещам я в топтенето, в венците си. Усещам я в приятният сърбеж по тях. Сега дишай в сърцето си. И нека отново моите думи бъдат твои думи. Благодаря. С цялото си сърце на висшето си аз, на Вселената, на Създателят, който съм, за силата и мощта, до които се докосвам и използвам за изграждането, подновяването, възраждането на тялото си и на костите на челюстта си. Благодаря от цялото си сърце. За здравето. И вълшебните, чудотворни възможности, които са ми дадени, до които се докосвам и които ще запазя до края на земният си живот и след това. Осем. Изпълнен съм с благодарност. Усещам я от дъното на сърцето си. Осем.